Ой, така по-добре. Внимай, давай една по една. Не дей бързо. Кай нещо, а? Бати. О, бати и майката. Чуваш ли малки боси? Чуваш ли боси? Като стъснеш по-силно в стълбата се чува едно стъпно. Чуваш ли? Като стъснеш по-такова на стълбата се чува по-силно. Пасва. Сякаш влезеш вътре в жълтото, утре го един шут. Утре го сега един шут. Спирам, бате. Чули? Спирам.